Тристаен апартамент под найема в квартал Чайка с слънчева дневна, 2 спални и тераса. Добре дошли в бъдещия ви семейен дом в един от най-зелените и предпочитани квартали на град Варна. Просторен дневен тракт с градена кухня. Фурна с керамичен плот, масивна маса за 4, перална климатик, както и място за сутрешните ви палачинки и домашни след училище. Мека мебел и с подова настилка от естествен паркет. А родителската стая – голямо двойно легло. 4-кръглен гардероб, тоалетка, климатик дейкин. Топло и уютно. Детска стая, легло, персон и половина, гардероб, както и бюро с стол. Готов ъгъл за учене и рисуване. Баня с тоалетна, чисто функционално и ново. Апартаментът е 70 квадратни метра и е след основен ремонт, а сградата е поддържана и с асансьор. Тих квартал, зелена, просто местиш багажа и започваш новия си семейен живот. В агенция Ранева този апартамент се отдава ексклузивно, така че побързайте, апартаментът няма да е наличен дълго.